Намираме се отвън през сградата, където се помещава българският склад Дахапна. Адреса, както може да се види тук, е Unit 1, 10 Argyle Avenue, пощенския код E107QE. Това е входната врата на самия склад. Тук може да се видят различните видове води, почват сладката. Тук има доста консерви, сладки неща също. Това са подправките, които се продават в самия склад. Поглед навън към самата улица. Вече това са различните лютеници, които се продават. Голямо разнообразие, различни марки. Може да се видят чушки, различни други консерви, кисело зеле естествено, различни чушки. Това тук са различни сладки неща от рода на шоколади, милка. Сега ще отворим вратата на самия фризер, където се помещават кашкавали, салами. В момента е поизпразнено. Очакват да се появи доставка днес. Почти всяка седмица имат камиони с доставки и различни храни. Орехите, тяхната марка Дахапна, различни суджуци други. И това са вече кренвирши. Излизаме от самия хладилник, където се държат тези неща. Чушкопеци се продават. Има и алкохол в склада. Сега това е фризера, където се държат тук е студеничко, различни баници, замразени продукти, кебапчета, зеленчуци, неща за скара, карначета. Тук са и пратките, които са подготвени за изпращане, опаковани за онлайн магазина Дахапна. Общо взето това са ново нещата. Тук е касата, където се извършват плащанията. Алкохол. Много подправки. Отново лютеници. Различни ориз, боб, семки. Нещата се продават само на едро, няма цени. Човек не може да си купи, да дойде да каже искам едно от това и едно от друго. Трябва да има отворен акаунт към склада, за да пазарува в него. Това вече са отделните хладилни помещения за сирена, кашкавал, мляко. Тук също е студено, работят здраво вентилаторите. Това са различните продукти, сирена, кашкавали. Общо взето това е всичко от този склад. Коми.